Срещат се двама приятели. Един вика: здрасти, Петре, какво правиш? Други вика: здрасти, Петре, от кога не сме се виждали? Той вика: чакай бе, казва, оня ден те срещах, няма ти нищо. Сега си ми зафрескал, не мога да разбера кой искаш да ми кажеш. Казва: ти не знаеш какво чудо станало с мене. Абе, една пуста жена ма заяла. Ти нали си и ти жена, вика: женен съм, да. Абе, ти не знаеш какво нещо, абе. Казва: знам бе. Абе, како то рекла, ти мразиш нашите, ти си не водиш на село. Бе, ода си, ма ако ги ма викнат. Унима не вика да е често. Жената като вика: не, мама казала си идем. Бре, мама ти е казала си идем, а на мен ми не е майка, ма къде си идем. Мисля си я накъла. Добре, тръгнах си. Пълиме колата, отидоме си да влезнаме у селото, отидоме, отваряме вратницата, посрещна ни тъщата, посрещна ни бабалъко. Стунах я на ръка на тъщата, правиме здрасти с бабалъко, он каза: добре дошъл, и се завърте на другата страна. Тъщата ми, като ви стунах ръка, у нас си отърси ръката, изтърка я престилката и каза: добре дошъл. Те така, те неприветливо некак. Тама влазам я и гледам там балдъзът. Рекох: това балдъзът тук и баженакова, тук няма начин да са го довлекли и него. А оно браза бране грозги. Викам си, всякото са ме поканили, що си па и не набера нещо. Влезнаме ние вътре, ама уникото са фана майки и дъщери и си приказва, суснат си така, нали, и аз съм останал в неведение. Подирих рекията, нема ги. Бабалъко ги е скрил, рекох: нема какво пия тука. Рекох така, по джоба трък: абе, вие знаете ли, що я нямам цигари? Ще взема дия до кръчма да си взема ни цигари. И тъщата като се изсуна и тя като каза: ти знаеш ли, що и баджанакът ти си дожде преди 5 минути и той отиде за цигари, па го нема никакъв. Казах, че си дойде след половин час, вече мина час и половина и го нема. Ох, рекох: добре, че не е си дошъл. А ще да я да си взема ни цигари. Она каза: гледа да се не прибереш и ти и го доведи и него. Отидох я у кръчмата така. И тъмън влазам и гледам го баджанакът да седнал на една маса, който се разсветил така и си пие пиенето. И тъмън отварям вратата и ома виде и каза: о, баджанак! И теплита докара. Рекох: и мене. Какво да правя, де? Онака: какво викат, каза, че мразиш тените ли? Рекох: същото ми рече и балдъзът, че мразят тените. Я тук да пием по едно пиене, па се ми, нали, с мама ще говорим. Рекох: добре, ще седна тук. Седнаме и баджанакът веднага дигна ръка, келнерчето доде момченцето, поръчаме си по едно пиене. Седнаме така и си приказваме, нали, съгрилваме двамата, нали, си приказваме как са ни викали, що са ни викали. Баджанакът се разсъжи много. Той не бе си дождал 2 години, я една на тело. И се разсъжи човеко и тъмън, като беше се разсъжил така силно, и бе ме си изпили пиенето. И аз се повъртех така и он го изпица втори път. Дигна момчето ръка, доде келнерчето и сервирани. Викам си: са, баджанак, що не взема да поръчам и я по едно? Он каза: разгеле, ще вземи думите от устата. Ще я поръчай 2 пъти, пъти не си 1 път. Значи не е бил толкова пиян деба, помни. Поръчах 1 път така и като вземе да си подигаме 2 пръста, да сме ученици деба, и келнера ни свикна и де, че е учител, вземе ни изпитва деба. Изпитама мене 1 път, изпича баджанако 1 път и я веднага я да ме изпитат и мен. Я бях много добър ученик деба някоги. И се ръка дигах. И он, като се свърши пиенето, я веднага дигна ръка. Така към 5-6 пъти ме изпитва. Бех много добре така и мезето ни беше добро. Баджанако по едно време взе да клюма. На 6-то пиене беше му останало половината и беше заглобил главата обамята, така ученията, защото не можеше да пие повече. Ама в това време, като отвори вратата на кръчмата и влезна и Суеко. Демек Шурека влезна. Шуреков влезна и като ни виде всичките и като така: мами, ни взето е вашата мамичка, де е бака, вие не сте дождали, ти 1 година, оня 2. За какво сте ми дошле? Баджанако къса беше напил, така се и засрами. Засрами се човеко и само се изправи, се изпи пиенето и пак легна на масата. Защото се беше много засрамил. А мен ми беше пълна чаша, деба не можа да изпие цялата и съм изпил на половината, се засрамих на половина. Седна Суеко до нас, деба, и вика: я не съм виждал толкова време.
Уни сестрите приказват, че имат някакви мъжи, ама които не съм ви вижда. Рекол, бе, аз съм единия от мъжете, па те го другия къде спи. Он каза, мани го това, толкова се събуди, ще го видя, каза, да, та видя теб. Дигна ръка и той много добър ученик бил. Поизпита го и него, изпита го един път, изпита го един път, изпита го два пъти, на третия път Бажанако се събуди и каза, я повече не мога да пия. Он не беше пил още. И като каза така, и той каза, не, пиенето да се изпие. И Бажанако как беше ядосан, и как беше нервиран, и как сънен, взе си изпие трите пиенията и му нема нищо. Нема му нищо и се изправи. Ама падна назаде на стола. По едно време, като доде това келнерчето и каза, извинете, ще затваряме. Рекоха, щом ще затваряме, ще плащаме. Бажанако, понеже спи, той го събуди първи. Каза, момче, сметката. Он вика, да. Само успе да му каже. Тай, он като ни изписа един лист, е такъв те голем, с трицифрено число. Като го се ревира пред Бажанако и он изтрезне, събуди се и каза, бамо, така, те това замазале. Я нищо му не рекох, защото съм срамлив. А Суеко се засме и каза, ми това трябва да ваши. Леле, като се ядоса това Бажанако, като каза, слушай бе, ти знаеш я около кръчми съм одил, ти знаеш и къде съм одил, знаеш колко пиене съм пил, излезе да се разправяме навънка. И това мъненькото келнерче, като се ядоса и той като каза, абе ти чуеш какво прика? И аз с колко хора съм се разправал. Я излезни, като сакаш толкова се разправяме вънка. Излезна навънка и аз си викам сега, Бажанако кафеяк, деба ще го прекърчи този келнер. Излезна навънка и след малко келнера иде и си тръска ръцете така, Бажанако го нема. Рекоха, мамо, аз съм наред. Рекоха, нали, се изсунах и я викам, Бажанако да го не би, мога да го убил малко, деба, аз ще го добия. Рекох, слушай, да, се разправяме навънка. Он каза, аз се разправих Соня и влаза и тя се разбера и с тебе, че ми умръзна и ще затваряме. Малекото реч така мен се подкося краката, да. Ама като тръгнах така като новобранец, пред него. Излезнаме навънка и я си правих сметка да му се извина и да плата. Добре, ама той като ме шутира един път, да съм паднал насред Мегдана, да е. Насред площада. Тъмън паднах и Бажанако до мен. Рекох, Божо, какво правиш тук, бе? Он каза, ти били го. Рекох, не можах, що мислех. Он вика, я мислех, каза, и я не можах. Докъде стигнаваме. Ама ти ще видиш Суеко, как ще го прекърши. Суеко, понеже е много по-як от нас, рекох, то келнер не може да го не бие Суеко, да. Викаме, сега ще седиме тук и ще чакаме Суеко, като го бие и ние си идеме. Добре, ама Суека излезна, извини се на келнера, поклони му се, он я го не би и Суеко си отиде. Тръгна си покрай назе и ка, бе, вашата мама дева, какво са робите като прасета от тикви? Нема ли астата, афиоите, че ви чакат жените? Бажанако беше изцерезнал дева и каза, ние сме меракли, ама не можем. Суеко, како сте меракли и каза, одите си, шо яд, не мога да мръдна. Ако седна край въза, не мога да стана. И си замина. Останаме ние с Бажанако по едно време, като случай, бе, ти не мога ли да некак да се оправиш, да си тръгнеме? Викам, слушай, Бажанак, аз съм по-отръсен така, по-як съм от тебе, ще взема да стана и ще подам рък. Изправи се край един дувар. 3 пъти му подаваха ръка, не можа да го намера Бажанако. На 4-тия път Бажанако вика, слушай, ма ние са с тази ръка, че ми извади очите. Повече ръка нема ми подаваш, по-добре да седа тук, отколкото ода Кьорав. Рекол Бажанак, троши си главата и аз си отвадам. Добре, ако си отвадам, направя една крачка, но се въртат всичките къщи. Направя втора крачка, па се въртат. Рекох, ще взема да видя, кои къщи се въртат. У едно мъненько село ка, колко къщи се въртат, да, нали се нашата ще доде. Спрех се така, ама се въртят, 6 пъти се въртя една жълта къща. Викам, тук се върти само един квартал, не мога да и нашия. Ще взема да си ода дева, не мога да нашата къща. Изправих се, я тръгнах си. Знам, че покрай нашата къща има една дуда. Покрай нея трябва да свия. Третата къща в лево, зелена порта, са вляза у нас. Намерих дудата, намерих улицата, зелената порта. А тия портата подпира с един камик отзаде. Да се не отваря, защото и не работи мандалото. Рекох, сега като удара едно рамо на тази порта, ще отвръкне и камико.
Добре, ама тъсто забрал да сложи камик. Куто се ударих едно рамо дева, влезна, чана сред двора. Бех се ожулил и носа. Викам си, Саша, влезна да ме не разбере жената, що съм пил. Фанах си обущенцата уръка, събухца, ама тя па е една стара къща. И като стъпа на първото спалня, кррррт, и аз се върна. Па стъпа парче, кррррт, па се върна. А рекол, ще ги мина на екс. Събух. И като се изсели, крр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 рrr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 r
Уни не му ми речат нищо. Ама втората стая на жената. О, там какво ще става, ще става. Тамън отворих вратата и като се показа тъщата и ка, охо, още един си иде. Иди, що Марийката чака. Като каза Марийка, а ме ми се подкося краката и си опуснах обущата. Рекох, ще влазвам, като ме чака жената. Влезнах там и тъмън да я рече, ама Марийки, защото нали да се тогава една като се изправила като кобра и като каза, къде беше? Кой беше? Я колко пъти съм ти казвала да си додеш. И се разчорлила такова, я нали малко съм пинал, има страх и да се изправила като змия. А като и гледам езика и се раздвоил. Рекох, само са преплътила. Рекох, че се връщам обратно, до да се върне образо. Излязам, тъмън излезнах и тъща така, то се отваря. Рекох, тъщо, аз съм си човек работник, ще видите каква работа ще свърши. Излезнах я по двора да и самотам, 4 часа сутринта. Рекох, ще взема да свърша нещо работа, тъй като стана заранта да видя, че имат взет работник. Рекох, ще издоя кравата. Да ядат топло млеко. Добре, ама като влезнах в зимника, онопа изгорела кружката. Темница, да ти бръкнат пръст газа, са не види нищо. Рекох, ще ги препипам, я да видя какво е крава. Пипам така, гъс космат. Пипам тук, още един гъс космат. Пипам, космат и гъзове много. Рекох, едното ще е крава, не. Чака да ги препипам за боски отдоле. Пипам ги за боски, да. Тук нема боска, тук нема боска. Тук намерих една боска. Ма нема други, не, още 3 боски нема. Рекох, ще дира, пипам, боски нема, да. Намерих една боска. Реках, аз съм си човек работник. Та крава ще издол през една боска, та да видят тия какъв взет имат. Отидох и взех едно котле, измих го, седнах отдолем, и измих боската, така убо измих боската, нали да не е лошо млекото. И тъмън опънах да доя боската. И това магаре козета ма ритна в устата да еба неговата майка, та ме е скъртила от вас. Та за това врескам ка.